Чакай, Анжи. Лелю, мяй! Алекс! То сега няма... Алекс, ме питай какво било ергенско парти. Къде, къде помисли това ергенско парти? Спомня, Анжи, хепи бърт. Чуваш ли? Ай, нищо съм Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Angie. Happy birthday to you. Айде, духай. Браво! Браво! И сега на колко години? На колко години ставаш? На 8! Браво! Малко години сте вече 9. Дигай, че ти звънат. Вече кой беше? Майка ти? Не, майка. Ай, ай, ай! Изпилахме гранати! Да. Обърни, обърни, доста.